Ето и един страхотен оздравял резултат след само една сесия корекция на третиран с лазер, стар пигмент, за който ние насочихме клиентката. След лазерната процедура, която беше задължителна, кожата беше леко фиброзна, чувствителна, а вежите с червен цвят. Успешно неутрализирахме чрез камуфлажна дермопигментация червения цвят, за да не повтаря клиентката повече процедури с лазер. Пигментът задържа много добре още от първа процедура, като успяхме и визуално да смалим оптически старите удебелени зони под чупката. Старият пигмент беше и с сиви участъци, което в бъдеще често създава студен оттенък поради тъй наречения ефект на Тиндъл, познат при лазерно третираните кожи. С внимателен подбор на пигмента успяхме частично да затоплим цвета и да създадем по-хармоничен резултат. След ретуша веждите бяха напълно завършени, с омекотена и балансирана форма, готови за следващите няколко години. Този случай е един пример, че кожата може да остане здрава и след лазер, особено ако той е бил еднократен. Тогава единствено може да се промени начина на отразяване на цветните частици пигмент към по-студен. Винаги вземете информирано решение и сами проучвайте опасностите преди да се подложите на този тип процедури.